Площадка. Да видим сега Кристиано Роналдо срещу Владо Стоянов. До тук нашия вратар напълно отчая капитана на домакините. Спаси една дуспа и когато Лудогорец игра с Реал Мадрид. Другата Кристиано вкара, но да видим сега. Засилва се Кристиано. Владо Стоянов пак спасява Роналдо и той пропуска. Право на Владо Стоянов. Владо Стоянов отново успява да спре Кристиано Роналдо. Владо Стоянов се превръща в кошмара на Кристиано Роналдо. Супер! Сега някой ще каже, тази дуспа трябва да бъде пребита, защото виждате, че наистина Владо Стоянов излезе 2-3 крачки напред. Това по принцип не е позволено. Обаче на нас не ни пука в този момент. Важното е, че Владо Стоянов спаси. И така вече действа на нервичките на Кристиано, че след това, даже и на кажи речи празна врата, Кристиано не успя да вкара.